В фитнесрите има един такъв мит, че тренировките са 30% от резултатите, а диетата е 70% от резултатите. Това е тотална глупост. Вече съм правил едно видео по темата, но реших да направя едно ново, подобрено видео по тази тема. И не само да ви кажа кое е по-важно, но и за кого е по-важно, тъй като хората сме различни, някои са новациите, първо влизат в залата, повечето от вас може би са такива, някои от вас пък са много напреднали и е различно това, което е най-важно за тези две категории от хора, също зависи какъв е вашия генетичен потенциал и така нататък. Така че очаква една много интересна тема днес. Първо, нека разгледаме ситуацията при начинаещите. При тях има много голям потенциал за мускулен растеж. Буквално нищо не са правили някога и каквото и да хванат първите месеци ще имат резултат. Дали е най-добрата индивидуализирана програма или просто окей програма, със сигурност и двете ще имат много значим резултат. Да, ако е много индивидуализирана програмата, ще има по-добър, оптимален резултат, но и стандартна програма би свършила работа. Следователно за такъв човек да следва по-добра диета ще окаже много по-голямо значение, защото трябва да се подсигурим, че този човек ще приема достатъчно протеин, че ще има достатъчно въглехидрати и мазнини, за да се възстановяват тренировки, че ще яде правилните храни, или иначе казвам цели непреработени по-голямата част от времето и че ще спазва своя калориен прием, който е необходим, за да постигне своята фитнес цел на този етап. Така че бих казал, тук твърдението всъщност е вярно. И наистина да, диетата ще даде 70% от резултатите, което не трябва и не означава, че тренировките трябва да се скатават. Това е само ако имаме и добра тренировъчна честота и ходим достатъчно често на тренировки. Което не означава, че тренировките са маловажни. Напротив, така ли, че не сте начинаващи цял живот, това са първите 3 до 6, 9 месеца, в които вие прекарате в трениране. След това вече можем да кажем, че минавате в графата ранен, средно, напреднал, нали, разграфяваме ги по 100 различни начина, но вече сте по-напреднали и трябва да обръщате повече внимание на своите тренировки. Когато тренирате усилено година, година и половина, вече сте в графата на средно напреднали. Диетата продължава да е много важна, за да постигате своите резултати, но просто добра тренировъчна програма няма да свърши най-добрата работа в този конкретен момент. Защото тук вече започва се забавен мускулния растеж и трябва да задълбаете малко повече в правна техника на изпълнение, в това да тренирате по по-разумна програма. И когато сте средно напреднали, бих дал тежест 50 на 50 и на тренировките, и на диетата. И трябва да сте най-отговорни в този период, като цяло с тренировките и с храненето. Много е странно, да, когато сте средно напреднали, вие трябва да сте най-вглъбени в материята, да тренирате най-усилено и да се храните най-стриктно. И вече когато има някой, който е напреднал, тренирал 5-6 години, следвало е доста дълго време и то стриктно своят хранителен режим, има добри здравословни навици, вече си яде така ленче цели непреработени храни и като цяло има добра представа и се ориентира добре в тренировките и в диетата. И е качил много значително количество мускулна маса, напредъка вече е много бавен и така нататък. Всъщност тренировките стават много по-важни. Бих казал, че в тази ситуация тренировките са 70% от резултатите, да не кажа и повече. И си го представете по следния начин. Когато някой е много напреднал, той има много по-малко мускулна маса, която може да качи и то само ако стимулира достатъчно мускулатурата в една тренировка. Да кажем, че прагът на усилие, който трябва да се изпълни е ето тук, малко тъп пример с ръка, така, но нямам да скава в момента да чертая. И освен ако тренировката ви не минава над този праг, вие просто поддържате. Ако сте ето тук долу, нищо не правите. Трябва тренировката да надскача този праг. И стига да имате достатъчно протеин и калории, лек калориен излишък, то вие сте окей. Okay. Не ви трябва нещо, кой знае какво, нещо, кой знае колко сложно. Но да постигнете този пик, да минете над този праг на усилия, който е необходим, вече изисква малко повече. Първо, тренировката ви трябва да е доста по-добре структурирана и да ви помогне да излечете максимумът от тялото си. Второ, трябва чисто ментално вие да сте силни и да имате способността да надскочите вашето усещане за това кога е редно да спрете. Много хора, когато се усетят, че време да спрат и че нямат сила за още едно повторение, сигурно имат сила за още 5.
тези хора, които са напреднали и са стигнали много далеч в спорта, са тези хора, които имат умението да прескачат този праг, да прескачат този лимит, да задържат техниката си добра, когато ги боли, да се натискат в залата, дори когато навън е гадно, дъждовно, денят им е скапан, шефа им се е скарал и така нататък и така нататък. Те пак могат да надскочат този праг на усилие, който ако не прескочите, просто няма резултати. Една аналогия, която е оригинална моя, да, супер готин пич съм, е да си представите, че храненето е вятърът, който вее в морето, а тренировката е платното на лодката, която сте вие. И ако имаме много силен вятър, идеята ни е перфектна, обаче нямаме добро платно, което е прокъсано, не му обръщаме внимание, няма да се движим на никъде. Буквално ще стоим в застой или вълните ще ни носят на където си решат. Когато ние имаме голямо, стегнато, хубаво платно, може да се възползваме от вятъра съответно и се насочим в правната посока. Но това не е всичко. Нашите личностни качества също много влияят върху това, кое ще ни е по-лесно и кое ще ни е по-трудно. Върху кое трябва да се фокусираме повече, върху кое може да се фокусираме по-малко. Има хора, които се натискат в залата толкова, колкото на мен ми е трудно да правя, но имат огромни проблеми с това да спазват своя хранителен режим, да не залитат по junk food и да се хранят в сходни часове всеки ден. Докато на мен това ми е изключително лесно и то до такава степен, че го правя интуитивно, натурално, не обичам junk food, обичам рутината, обичам да ям цели непреработени храни и съответно мога интуитивно и да качвам и да свалям доста нисък процент подкожни мазнини. Също гените са определящ фактор. За хората, които имат добър ген, честно казвам, тренировките не са основното нещо, което ще им даде резултат. И ако се замислите, хората, от които е тръгнала тази поговорка, че диета е 70% от резултатите, имат много добър ген и приемат и допинг и се качват на сцена за състезание. Така че за тях, да, очевидно, диетата най-вероятно ще даде по-голямо отражение, въпреки че, пак казвам, това е едно остаряло вярване, почти съм сигурен, че повечето културисти в днешно време ще потвърдят, че не може да ги отделяме и тренировките са много важни и диетата е много важна. За да определите кое е по-важно за вас и къде падат вашите усилия, трябва малко интроспекция. Трябва да прецените първо на кой етап от развитие сте, това, което казах в началото, и след това кои са вашите силни и слаби страни, къде може да правите дадени подобрения. И разбира се, всички тези проценти, 30-70, 70-30, 50-50 и така нататък, това са просто някакви сметки без кръчмар. Това няма абсолютно никакво отношение към истинския живот. Това само за да илюстрирам къде трябва да пада вашият фокус. Мен ако питате, винаги фокусът трябва да е и върху двете и трябва да обръщаме достатъчно внимание и на тренировките, и на диетата. Но пак казвам, личното ми убеждение, че колкото по-напредно става един трениращ, толкова повече трябва да обръща внимание на техниката на изпълнение и на това да има този интензитет в залата, да има това усилие, с което да надскача лимита, който е необходим. Това е видеото за днес. Надявам се, че ще помогне на много от вас да се ориентират върху какво да поставят своите усилия и фокус в момента. И ако искате да работим заедно, долу в описанието ще намерите линк към нашия сайт, където може да видите и резултатите на нашите клиенти. И да си запазите час за разговор с мен, Стан или някой от нашия екип, за да видим как точно можем да ви бъдем полезни. Това за сега от мен. Оставям ви с едно от тези две видеа.